Айде. Виж ли? Това е добра. Пусти малко, ама. Пусти малко. Чакай, чакай. Чакай, че прекараме тук. Бати кеф. Да кипчосвам ли? Не, не, не. Рано е за кипчосване. Искай. Да е дигнали. Да ще я дигна за скок. Да е дигнали. Вземе се от кача. Не, не. Да кипчосвам или? Не, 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 не. С ръка ли ще я фащаш? Ръка. Само внимай да не се забие в лодката, да не е спука лодката. Машало ефенди! Браво! Супер! Спирай!